Добре дошли, уважаеми младоженци, кумове, родители и гости. Вие, Петя Атанасова Азова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Георги Томов Божилов? Да. Георги Томов Божилов, вземате ли за своя законна съпруга Петя Атанасова Азова? Вижте малко! Да. Решиш да покатериш най-високия връх, да извървиш най-дългия път, да направиш нещо, което ти трябват хора до тебе, да знаеш, че ние сме там. Не тук. Винаги. Аз го знам. Винаги. Един от най-важните, вълнуващи и незабравими мигове в живота на човек е встъпването му в брак. Днес това истинско таинство е реалност за Петя и за Георги. Днес вие се врекохте във вечна вярност и любов. От мое име и от името на Калина искам първо да благодаря на вас, че оказахте тази огромна чест да ни поканете ваши кумове. Искам да благодаря на всички гости, които са дошли, че сте уважили както нас, така и специалните хора тази вечер и че всички сте тук. Те са едни земни хора, едни лъчезарни хора, които никога не биха направили, сторили или помислили за лошо на някой. Нашето приятелство премина през много години, в които бяхме разделени. И това, което бих пожелал на всеки един човек, е да има хора, които да запази в сърцето си толкова силно, колкото ние се запазихме за именно нас. Защото ние бяхме разделени 2, 3, 4, не знам колко години, не съм ги броил, но в момента, в който се видяхме, вие знаете какво беше, беше нещо, което ние просто възстановихме, като феникс от пепелта.
Това е истинското чувство, истинското приятелство, което аз някога в живота си съм търсил. Благодаря, че ви срещнах преди 9 години. Благодаря, че сме тук в този ваш специален ден. Обичаме ви, обожаваме ви, ще бъдем с вас завинаги, докато сме на тази земя. И наистина се надяваме живот и здраве скоро да бъдем кръстници. Съгласно българските закони и по силата на правомощията, дадени ми от кмета на община Пловдив, обявявам гражданският ви брак за сключен.